Уважаеми зрители, днес кучета са много по-облагодетелствани от хората. За кучета има кучемати. Има специални площадки за кучета. Цялата тази площадка е само единствено за кучета. За кучетата, уважаеми зрители, има хотели, има клиники, има площадки всякакви. За кучета, уважаеми зрители, има и паспорти. За кучетата има толкова много неща, че чак се замислям, защо аджеба няма толкова и за хората. Не е ли по-добре, вместо кучемати, да има хоремати, т.е. за хората, които имат нужда от храна, или така наречените просяци. И толкова неща, що има за кучета, аз се замислих. Защо да не узаконят браковите между кучета и хора? Защото все повече хора предпочитат да живеят с кучета, но не и с хора. Нека видим какво мислят хората по въпроса. Госпожо, може ли един въпрос да ви задам? За или против сте против браковите между кучета и хора? За или против? Против. А за или против сте да има кучемати? Кучемати. Кучемати. Да, дават храна безплатно за кучета, пък за хоремати няма за хората, които нямат какво да ядат. Не е правилно. Тоест? Не е правилно. Но добре, да има хоремати. Да има хоремати. Да дават безплатна храна на хората, които нямат какво да ядат. Хората да дадат. Точно така. Благодаря ви много за интервюто. Нека видим какво мислят младите хора по въпрос. Ето там има едни млади хора, да ги попитаме. Уважаеми госпожици, може ли да ви задам един въпрос? За или против сте да има бракове, да бъдат узаконени браковите между хора и кучета? Хора и кучета. Да, защото твърде много привилегии има за кучета. Има хоремати, има кучемати грешка, които дават безплатна храна на кучета. Има специални площадки, има хора. Ето, примерно, моето последно гадже предпочиташе отдаваш внимание на кучето си и после на мен. Аз спах на отделно легло, пък тя заедно спането с кучето и избра кучето. Кучетата не говорят. Проблема на това е, че... Ама обичат ли? Смисъл, казват, че смисъл, дали обичат? Тоест, или инстинкт? Аз мисля, че инстинкт по-скоро. Добре, за... Просто да. Въпросът ми се струва много шокиращ. Защото има такива случаи, ето една бабичка ми каза, че тя познава някакъв случай в някаква страна. Жена приписала цялото си имущество, след като почине на кучето. Ето това е друго на насяте. Има право човек да си избере... И може, на кучето е нормално да го припишеш. Мещам така са решили. Ай, някакъв индиец се беше оземил за коза. Съвсем нормално. Вече сега за женитба това ми се струва абсурдно. Значи, да разбирам, че сте против брака и... между кучета и хора. Или против... се колебаете? Просто не го разбирам. Аз не обичам да съм за или против. Това ми се струва много крайно. Значи, се колебаете. За мен просто това е нещо абсурдно. Само при вас. За или против? Въздържава се. Въздържава се. Значи, имаме... две на едно за кучета. За кучешките бракове. В смисъл, е въздържало си. В смисъл, не е за, в смисъл въздържали си. По-скоро въздържали си. Е... Няма, нали, ние сме казали, че сме за браковете. Вие сте въздържали си. Може да кажеш, че можеш да сключиш брак между човек и животното, това... То, между гей двойките, да, те са хора, съгласен съм. Ама толкова много привилегии имат кучета. Паспорти, хотели, ветеринарни клиники, какви големи площадки. Да лечиш с кучета, че изискват тези неща. А, добре, аз имам магаре. Ами... Що няма за моето магаре? Нищо. Не мога да го слава в спалнята да спи, въпреки че искам да дойда в спалнята да спи. Може да повече като това ще променят нещата и за магарата. Добре, нека сега видим първо как стоят нещата за кучетата. Много ви благодаря и хубав ден. За или против сте да има бракове да бъдат узаконени между кучета и хора? Не, против сме. Против сте. А вие, госпожо? За какво? За кучета. Да има брак между кучета и хора. За или против? Против. Против. Ето, печелим 2-0 за нашия отбор. Господине, може ли един въпрос? Я говорю по-русски. По-русски. Как вы разбираете? Можно... Да има. Можно брак. Жена, муж, жена. Но. Как видите вы? Муж и куче. Собака? Собака. Муж и собака, жена и собака. Хорошо?
Ну, если они оба собаки, то почему нет? Если и муж, и жена оба собаки, то почему нет? Вера, с бактерией тоже Кавказа. А с людьми нет, конечно. Нет, конечно. Хорошо. За или против сте да се узаконят браковите между кучета и хора? Това е много смущаващо. Вие имате ли куче? Не. А познавате ли хора, които имат кучета? Да. Знаете ли, че моето едно от бившите ми гаджета ме остави заради кучето си? Защото кучето спеше в спалнята, пък аз спях на другото легло, защото тя така искаше, че не може кучето да спи само. Нормално ли е това? Много е смущаващо това. Вижте, това са различни видове обич. Първо. Да, ама няма как. Така е, различна видова обич, обаче на вас готино ли ще ви, вашето гадже ви каже, вися, кучето ме гадно да спи без мен на другото легло, то не разбира, иди ти да спиш на другото и така си живеем. Какво ще кажеш? Мисля, че трябва да се положат малко повече усилия, може би, и да направите нещо повече, за да искате приятелката ви да... Повече? Какво повече? Вие като жена, какво ще трябваше да направя повече? Ми повече внимание, може би. Повече обич. Към кучето? Или към нея? Не, към нея, разбира се. Е, да, ма тя не иска кучето да иде на другото легло, пък така не може да спи. Казва ти им преч, нали, трима не може да се хванем тук. Друга да е първопричината, т.е. причината не е кучето. Не, кучето в мен, значи. Някъде по средата, е смисъл между вас, двамата, кучето няма нищо общо с това. Т.е. аз трябва да се примиря с този факт. Кучето си остане там, нашата обич да си върви, пък аз ще се чувствам гадно отвътре. Все пак. Аз разбирам. Първия ви въпрос няма нищо общо с това, което споделихте току-що. Има. Значи толкова се обвързан, тя казва, кучето е на първо място за мен. То ме обича и аз го обичам. И едно куче никога не би изоставил един човек, докато хората биха го изоставили. Значи случай пак говорим за безразмерна любов, обаче тя не се измерима. Смисъл, любовта към кучето е една, любовта към вас би била друга. Да, ама ето един друг пример, една бабичка, която ми каза. Една жена, която си има куче, преписва, след като малко преди смъртта се преписва имуществото си на своето куче. И това ли е нормално? Не, това вече не. Не. Аз съм друг. Един индиец пък се беше оженил за козата си. Това също не го разбирам. И аз не разбирам това да спа на едното легло в другата стая, пък тя да се спи с кучето и да казва, че така е нормално, че това аз не го разбирам. Вие това си е моят проблем. Вашия личен опит или... Да. И същевременно затова искам да открия... Нали, и аз си казах, добре, намери си едно мъжко куче, защото това беше, казах, че това е било нейното дете и да се ожени за него, да се омъжи за него. И затова сега реших да помогна много хора да питам дали не е нормално, защото има кучемати. Кучета колко привилегии имат? Има кучемат. Не знаете какво е кучемат? Ето кодо дава безплатна храна на кучета, пускай една бутилка празна и то ти дава безплатна храна за кучета. Обаче няма хоремати. Има наш колко хора, които нямат какво да ядат. Защо не пускаме бутилки, а пък да дава храна на кучета? Няма. Има площадки големи за кучета. Има кошчета за кучета. Има един куп неща за кучета. Добре, аз имам магаре. Не. От Ивайлоград съм по принцип, но доста време съм бил в София. Но Бургас много хубав град, харесва ми много. Да. Вие сте избрали много странен ден да правите... Няма много хора. Анкети, да. Да, ами Вале, аз днеска дойдох и така се случиха нещата. Да. И в крайна дума, за или против браковите между кучета и хора? Абсолютно против. Споделя нещо, така, което каза за интимните моменти. Работи ли камерата? Така. Като спомена преди малко за интимните моменти, че те се остават кучето в другата стая, докато имат интимни моменти. Така, това ли ми каза преди малко? Ами да. Да, така. Обаче аз при мен нали, извоювах точно така. Да. Защото тя каза, нали, това го чувства като своето дете. Обаче пък настояваше в началото, когато имаме интимни моменти, кучето също да е в стаята. И знаеш ли какво се случи в един момент, защото кучето е мъжко. И то вижда, то има някакви инстинкти, не разбира всъщност какво става. И вижда, че някои хора имат интимни моменти. И в един момент, докато ние имаме интимни моменти, усетих как кучето се качи върху мен, нали разбираш? Така. Нормално, то е било разгонено тогава и то няма тук, разбираш, то вижда нещо се прави, то отива и то прави. Разбираш, не знае какво е, що е. Така. От тогава аз казах, виж сега. Моето момиче, значи, нали това е детето ти? За теб, дали ще е нормално детето ти да стои тук и да гледа как мама и тате, разбираш си, правят интимни моменти? Не, нали? Така, вече този проблем го приключихме и нещата окей. Но когато имахме други романтични моменти, които се гледаше през 10 минутки, 15, айде, я да види кучето дали добре в коридора, през 15 минутки, през 16 минутки, това е тотална мания. Да, но
уникално състояние, по принцип. И това се тръгнах и, уважаеми зрители, гледам дали ще можем да узаконим кучета между, това, браковете между кучета и хора, за да може тези хора, които толкова много обичат кучета, да си вземат по едно мъжко или женско куче и да си живеят своя живот и да не объркват живота на другите хора, които искат не кучета, а хора, ама със сърца. Абсолютно да. Така е, не е лъжа. Еми, не знам, аз си мисля, че това са... Имаше и момче, знаеш, и с момчета съм го, с мъже. И толкова вързна към това куче, гушка го, целува го и така нататък. И аз му казвам, добре не, имаш ли приятелка? Повечето нямат. Така ли? Да, тези, които са толкова привързани към кучетата, които познавам аз, може да имат такива, които си имат също. И му казвам, добре, ти имам чувство, че ако няма място в спалнята, нали, за тебе и кучето, ти кучето и за жена, ти приема приятелката ти, няма да ви свърлиш кучето. И много ясно, вика, кучето вика навсякъде с мен. Защо така се получаваме странно, наистина? Защо? Не знам, не познавам честно казано такива крайни ситуации, случки, т.е. не съм била свидетел, но като цяло виждам, че има доста... Аз три познавам такива случаи, да. Вярвам, че домашният любимец, а да не говорим за кучето вкъщи, понеже не се измеримо куче с останалите домашни любимци, съвсем различно, вярвам, че е първи приятел на човек. И виждам как едно чуждо куче, бидейки вкъщи за 3 дена, няма абсолютно нужда от нищо друго, освен да бъде милвано. Въпреки това е той много възпитан, изключително... Котката също има нужда, магарето също. Котката, всяко едно животно, като го галиш, дори едно гълъбче, то разбира се, такова усеща. Да. Но има някаква граница. Но все пак това е света на животните, а нашия свят е човешкия, нали? Истината е, че първопричината е някъде другаде. Просто не сте се намерили. Абсолютно, аз не съм куче, затова. И може би просто не сте били един за друг. Съгласен съм. Напълно съгласен. Не е изключено да имате приятелка, с която да имате, да кажем, куче и нещата да бъдат окей. Имал съм други пак с кучета, не бяха толкова, нали? Но пак кучето беше... На пиедестал ли? Ей... Замислете, постаршувайте се в някои такива ваши така близки познати, но това е трудно по принцип. Трябва доста навътре да влезеш в нещата, да видиш, че обикновено двойки, които си имат някакви кучета, някакви животни са толкова привързани към тях, нещо във връзката не върви. Те може да нямат, познавам двойка, която нямат деца. И са взели кучета и за тях са децата. Просто нямат деца. Сега, как върви при тях любовта, не знам. Да, може да знам, че си скиторка. Така, нали? Пак, нали, се обичат. Дори да няма деца, дори да няма възможност, това не е причината, нали, да се развали една връзка, защото това не е, децата не са за мен пиедестала, т.е. любовта. Т.е. от любовта, като има любов, да си направи деца, тогава става чудесно. Но това, че една жена не може да има деца или мъжа, не е причината, да си е такова. И затова някои хора се превръщат към кучета и ги определят като деца. Други, които имат такива някакви връзки, които ни вървят, се взимат кучета и жената се преминава с куче. Един приятел, който имах и си имаше гадже и не искаше гадже толкова да го преследва, да го тормози, вика, ще взема едно куче да се занимава с него, да не тормозиш. Не е хубаво. Пак казвам, според мен причината не е съответно в животинката. Каквато и да е тя. Така е, аз не казвам, аз не мразя животни. Обичам животните, харесвам ги, но нека си има една мярка, така, една граница. Нормално. Да. Така че. Ако наистина толкова много сте привързани при кучето, за кучето си, без значение дали сте човек или куче, то вземете си куче. Не тормозете хората. Оставете ги да се любуват с хората. Нека има любов в тях. Любов от сърце. Благодаря ви и до нови срещи!